Така хора, добре дошли в поредния влог от този лагер. Здравейте! Абонирайте се за пингвините от Майнатал. Часът е 7. Ние излизаме да бягаме. Ще ходим да бягаме на плажа. Ето колко много хора има, колко са станали, колко са луди, ненормални. Ето го и треньора. Днеска е най-гадният ден от лято. Верно се събудих. Я покажи, я. Всички едва се събудих. Ай, чао. Висина. Сега ще ви снимам и от бягането, така че... Знаеш какво става? Това ще става. Не бе, стига псува да Ще има пип. Сега се цензурират. Вижте Иван Бъзев. Много е странно, много ми се спи. Много е рано. Аз след 2 седмици трябва да ставам всеки ден в толкова часа. 3. Аз от понеделник. Какво след 2 седмици? Още от понеделник сме от 7:30 келеш. Верно ли е? Аз да ви кажа, че като се приберем от лагера, от понеделник ще трябва да ставам в 5:30 да мога да ходя на фитнес, защото пак трябва да се влиза във форма. Покажи де. Да, не. Срам ли те? Аз съм по-дебел вече от теб, ама. Не бе, не. Цяло лято ям какво не. Ого е. Се изборяват групата. Да, аз съм в първата. Сега приключихме загрявката, тръгнахме да бягаме. Има хора от среща, дето също бягат. Те се връщат. Бягаме до Еония Кей. Всички му викат мост. За мен това е кей. То си е кей, не е мост. Защото ако беше мост, ще е да свърза единия брак с другия брак. Ама това са само подробности, в които аз изпадам. Да. Така. На места пясъка е пълен тъшак, краката потъват. Аз бягам по самия бряг, защото тук поне пясъка е на места твърд. Тук е перфектен в момента. Тук има миди обаче. Его и Велинката е с мене. Водим групата си Велинката. Да, има някакви баскетболисти от Плевен. Да. Вече се връщат, те ходят обаче. Са малки. Това е кефа, брат. Бягаш сутрин на пясъка. Това е. После плуваш, бягаш 10 км, гледаш и плуваш още 3 примерно. Така виждам аз една перфектна сутрин на морето. Сега ще кажете, то е ненормален. Отиде на почивка да тренира. Ами да, ама почивката не е само да лежиш. Почивката трябва да правиш нещо, иначе губиш каквато и да е форма. Тук има някакви еди бари. Сега ще ги питаме Калвели. Калвели? Време на време. Ето, чухте, от време на време. Тук не знам колко е яко да се лови риба. Ето вижте, и момчето ме изпревари. Много е бърз. Като Роки Балбоа е на плажа. Нали сещате? Роки и Аполо как тичат по плажа. Ето я крайната ни цел. Направили сме. Няма 1 километър. Тук пичовете мрънкате и ние ще бягаме. Ще бягаме 30-40 минути. Баси на сраняците. Я вижте, третия пингвин пристига. Ето го е там. Той малко се е изморил.
Ама ето го. Ето го. Танката. Ужасно. Чувате ли? Ужасно. В момента тръгнахме за втори път. Пак бягаме тук. Защото било по-трудно. Така е много гадно. Пълен мой ред е да вългам хора, няма гледайте колко съм мръсен, потен и гаден. Това тичаш. 7,5 позже не е работа. Камерата отново е в мен. Връщаме се наобратно. Какво става, Коло? Чухте ли? Господ да пази. Ми така. Тук що приключихме нашата суха тренировка на плажа. Правихме някакви щафети, спринтове, патешко ходене. Общо взето няколко човека повръщаха, но пингвините сме машини. Така хора, днеска е време да ви покажем най-великият туториал, който аз, като един оправен мъж. Оправен, да, въобще не съм. Не бе. Славчо ще пере и желая да бъде заснето това нещо. И аз като човек, който си е правил гащи и чорапи сравнително често, както и Данката, като едни истински немиризливи хора, ще отидем да му помогнем да си изпере... Какво ще переш, бе? Всичко, защото обаче Славчо беше 20 дена на лагер и няма как да си вземе целия гардероб. И трябва да се изпере. Затова не трябва микрофон. Чай, че пак някой ще ме нахейчи, че снимаме така. Ето. Ето процесът започва. Славчо пълни вода. Ами сега ще така. Мисля, че е лак. Първо белите дрехи, нали? Да. Ако ще переш бели дрехи, почваш само с белите дрехи. Чай да се не се да правя в терасата дирекшн. Брат, това хората ако гледат, просто ни се изхилят. Мале, чакай, че няма да гледат. Положението е много зле. Особено на нас кукътчето е леща, ай ще го изложим малко. Вижте го, какъв е мизерен. Вижте аз колко съм подреден. Така по принцип, в такава екстремна ситуация човек би си купил хубав сапун или течен препарат, но Славчо решил да си вземе някакъв прах, бате, дето е... Все едно си взел бело, ама синьо. И сега трябва ли да го бъркам нещо? А ти си пали горе? Да, бе, служи. Ами, да, направи малко джур-джур. Брат, аз съм си правил 3 пъти гащите, не мисля, че съм най-добрия. Мамо, помагай ме, мамо, помагай бе. Тя без това гледа влогчетата най-голямата, ама... Помагай бе. Добре. Сега ще кажа, как не може да си перете гащите, мръсници? Мръсници! Аз какво направя, че имаме пералня в нас? Еми да, ти не мислиш, че майка ми е правила на ръка последните 15 години. Тя е правила като е била на 4 сигурно, нали мамо? Добре, взимаме и тя. Не ме питай, що игра качек на Fire, защото съм извратен. Моля ги сложа сега всичките филипи. Да, колко така. Докъде сме, бати Славчо? Малко е честно тук. Че не взема още. Изобретил. Вау. Ага. Point guard. Така, аз на Кенеф, освен да се кача, за да снимам. Как се казва, че аз съм я забравил? Да. Така ли е? Да бе, действай, братле. Действай, братле. Разтъркай, примерно виж какво правиш. Дигай тази тен, да, е така, дигни тениската хубаво. Не на цяло ми е така леко над таковата и си ги разтърквай така, е така, да. Разтърквай си я хубаво, топвай си я, разтърквай си я.
Цяло ще е лак по някое време да сменим водата. Ей го черпя. Давай, Славчо, перем, има много голяма тиквата, нищо не се вижда. Еми, с голяма тиква съм, брат. Чай, че аз малко съм изумнал и то. Тегло. Виж, чорапица най-елашки. Тях не им трябва много време. Тръхни ги 2 пъти, душни ги дали не мириш, ако не миришат ги махай. Те по принцип на мене краката не ми мириш. Тая, като цяло. Търгаме да има. Да, бе. Как не ти умалях краката, що не седнеш на кенефа и ни сложиш легена и тук отпред, бе, мозък. Аз съм гъвкав. Кажи. Дараха богове, даже не дадаха ни простор. Простир или простор. Какво казвате? Простора си е за мене. Какво казвате? Простор? О, така мога да се гледам как снимам. Простор или простор? Да, простор или простор казваш. Пишете в коментари. Пишете в коментарите. Ти какво казваш? Простор. Простор, който казва простир е просак. Не бе, ма те май там на севера казват простор. Простир да е, простир. Мисля там Враца, Монтана и тия май казват простир. Или надолу към юга, може би Сандански и тия. Някакви краища на страната май казват простир. Малко по-сбъркани ти хора. Ама ние няма да се правим на големи, че като почнем с нашите пловдивски чуждици и... Не чуждици ми и пловдивски думи. Май, е ляк. Още какво има? Ми питай Явор. Яворе, изброй пловдивските диалектни думи. Че ни липсваш. Той вече е софиянец, бе. Саша говори на брато. Те там много говорят на брато. Не, е така просто. Peace out. Не, е така. Данка, искам да го кътнеш както трябва. Peace out. Брат, всеки път като кажа кът и тия глупаци го оставят във видеото. Ще я набия и... Какво става, хора? Като цяло дойдохме на плажа. 9 дена път с Камили беше. С всичките и маници. Слабчо ги закрива малко, но няма проблеми. Мислим да отидем до магазин да вземем нещо студено, хладно и мега приятно за пиене. И след това мислим да се качим. Това беше много тъпо, просто не знае какво да кажа. Се тая. Ще ходим по-късно на някои от тия с джет деца дърпат диван, може би, защото е най-забавно. Като цяло хората, които сме събрали за един курс е аз, Славчо, Бати Иво, който вече сте го виждали поне 2, 3, 4, 5, 6 пъти. Данката на Лудия Пингвини и Черния. Негара. Изчаквайте. Митака не си е свършил работата като хората и чадъра падна. Митака чупи чадъра. Чакай, Коло, трябва да Това е изкривено. Така опитват се да го оправят. Аз само ще снимам. Като цяло типичният българин би почнал да дава съвети, обаче аз виждам, че не знаят какво да правят. Няма нужда просто да им казвам. Оп! Смачкаха колето. То вие не сте го забили! Ще заби го чиха, знаеш, бе. Митака нещо не го е забил като хората. То не може да се забие, няма отдолу това. То ще бъде. Ти няма с какво да забиеш. Нещо нямало, не ставало. Ако искаш, ще намериш начин като цяло. Викам, че ако искаш, ще намериш начин. Въпреки, че това нещо липсва. Кое липсва? Ама сега първо ще ходим до магазина или първо ще се возим? Защото според мен сега всички ще се изсипат и ние ако искате ще вземем нещо да пием, ще чилнем малко и... Искате ли така? Да идем до магазина, да вземем нещо да пием, после да се такова, защото тия малки деца ще се изсипат всичките там. Виж ги, те вече се изсипани там. Виж ги, покажи. Не, бе, ти отида да се позерат. Отидоха дечицата да питат колко парички, като ще се опитат да се спазарят за по-ефтина цена. Дали са ни по принцип намаление от 20 на 10 лева, понеже сме голяма група. Обаче те ще се опитат да направят всичко възможно, за
да вземат още по-голямо намаление. Общо взето трохарска работа, ако питате мене, ама така се прави. Трохарската. Що, какво правите? Снимате? Да. Обяснявам, че са отишли да се пазарат и че сме трохари. Много ясно, по 10 лева, той сега ще 50 човека, 500 даже младенца. Значи хора, оферта е следната. Аз, Славчо, който снима, и Евелинката скачаме на черното първия курс. След това предаваме на Данката да снима и се качват заедно Данката, Наката и Колю. Той не снима, брат. Снима? Не снимаш и към теб. Кой ще умре? Показвах това нещо. Той сега снима. Дай втория курс са Данката, Наката и Колю. Това нещо казаха, че лети. Да, много лечи, така че може Ще бъде да забавно, хвърчим. ще гледаш. Почти не пада на водата. Намалихме цената от 30 на 20. Време е, хора, дойде и нашия ред да скачим на... Сега ще видите на какво... Цял човека ни каза, че това уж кара с 220, естествено. Няма как да е 220. 220, ама все пак ще падаме и ще летим като ненормалници, така че... Ще гледаме да не падаме. Да, сега ще видите. По-добре да седна по средата, защото стане. Да. Айде, давай, за да мога да лечим повече. Сядаш отзад, ти отзад. Аз отзад. Аз отзад, път ти е тук. Да има баланс. И Велинката къде ще се вози? По-бързо, бързо! По-бързо! По-бързо, няма почивка! Дай, по-бързо! Ръцете ми се измориха много. Абе, как ще те върта ръцете, бе? Твоите са опънати! Митака падна! Митака падна, хора! Ето го! Знаете ли колко удо? Ръцете ми умраха. Аз съм без ръце. Ивак, Да. мини вляво малко, моля ти. Страната е тегаво, да знаеш. По-тегаво ли? По-тегаво е. Ти откъде знаеш, бе? Сега ще видиш. О, брат, това ми се схвана. Я дайте ръце. Качи ли са? Не мога да пред. На мене ми се схванаха пред мишиците. Виде, боли ли е? Боли ли?
Аз се държах, ама газа ми поставя със слабо. Давай! О! Не думай ме так! Патрубила! Чакай! То да, то сега вече. Ама, скоро ще лети! Коло! Мамо! Обичам те, мамо! Крити! И те те обичам! Оле! Бах якото! Уау! Това е бах якото, хора! Оле! Стигай ми са! Але! Оле! Оле! Супер сме! Давай! Оле! Ей! Мале! Брат! Оле, майка! Мамо! Оттам, мамо! Я в паркета! Карам само Ферарите и Поршета! Оле! Това е пак ти якото! Оле! Оле! Чакай! Аз съм на борда! Чакай! Оле! Чакай! Колето и Вало паднаха майна! Малко ще го чиста, не мога чай малко. Чакай! О, ръцете ми! Ай, фашец! Давай! Ай, почваме! Мамо, обичам те! Дай до дупка! Оха! До дупка! Дай до дупка! Оле! Оле! Аз паднах и тук по средата! Брат, мен паска ми щеше да падка от мен. Ме ми влезе! Тонаката е от... Това е ужасно! Представя се трима! Чакай! Дай до дупка! Ай, давай! Ай, дръжте се! Давай! Майка! Оле! Чакай! Малката къде падна? Вало, гледай къде падна, бе! Оле! Давай! Моле! Нещо много... Давай навътре, бе! До дупка! Оле! Ще падна! Оле! Оле, главата ми. Направо все едно някой ме излуска с бухалка през скапаната ми глава. От сега аз космос се качих. Оле. Не го разтъквай, бе. Не го разтъквай, че главата ми. Давай.
Тук трябва да сложиш субтитри на всякакви езици, брат. Оле. Нашето е по-яко, защото върнахме и четиримата по някакъв невероятен начин, майна. Кристиан Карпи, бе! Оле! Давай! Дай му, мамо! Леле! Flying private when I bring the killers, I know they don't supposed to be out of the town. New CA vet take me straight to a jet, we ain't packing no bag,